И да се ядосвам файда няма. Народът трябва да се ядоса. Народът трябва да се ядоса. И ако народа не стане да защити интересите си, нищо добро не го чака. Защо все още говоря и тропам по масата? Да знаеш, влезем ли, аз спирам да говоря на тая тема. Повече няма да говоря. Знаеш ли колко се е обесценило еврото последните 2 години? Колко? 2 пъти. Питат управителя на Централната банка в Полша: няма ли да влезнете в еврозоната? Той отговаря: влезнем ли в еврозоната, това ще доведе до по-висока инфлация и по-високи дългове. Няма никакъв смисъл да се влиза в еврозоната. В България политиците и медиите лъжат, че влизането в еврозоната ще помогне на страната ни. Експертите казват, че това ще доведе до инфлация, бедност и вдигане на данъците. Една малка част от народа осъзнава опасността и надава глас, докато голяма част от народа се държи така, сякаш нищо не се случва. Ако не се съпротивляваме, ако не протестираме и не се подписваме за референдум, ние даваме на Европейския съюз да ни завърже с белезници. Защото влизайки в еврозоната, парите и транзакциите на всеки гражданин ще бъдат проследявани. Но не само това, парите ще бъдат контролирани. Допуснем ли го, тогава и референдуми ще е трудно да правим. Защо ли? Когато в Гърция обявиха, че ще правят референдум, 2 дни по-късно Европейската централна банка замрази парите на техните търговски банки и всеки грък остана без достъп до парите си. Буквално Европейският съюз им каза, че нямат право да правят референдум. Така ще стане и с България. Европейската централна банка ще може да ви замрази парите, когато си пожелае. С тази система за контрол всеки българин ще се принуди да стане послушен роб, защото с един бутон могат да му бъдат блокирани всички сметки. Само с един бутон неудобните, бунтарите и свободомислещите ще могат да бъдат унищожени. Не, това не е свобода и демокрация, а начална форма на диктатура. Затова, ако днес не се борим за истината и свободата, утре наистина може да е късно. Призовавам всеки българин да се замисли дали ще остави съдбата на своите братя и сестри, на децата и следващите поколения в ръцете на чужди сили, които разглеждат България единствено като ресурс и територия. Българските политици крият истината. Те вече са продали душите си, но българинът по дух е буден и до край ще се бори за свободата си. Че на изборите ни казват колко е важен вашия глас, колко сте важни вие, изберете нас. А когато стане въпрос за референдум, ние сме прости, ние не разбираме, ние не можем да осъзнаем дори смисъла на въпроса. Това е популизъм. И пак си кърви, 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 страната народа си мълчи. И пак през сълзи седи мълви. Боже, моля